Изпълнил цвети. Айде, дай сега, но все едно дърпаш скрипец. Пак 10. Да. Добре. Да. Втори път. Айде сега първо. Айде първо упражнение. Давай. И ти. Комите. Значи, разкраш ширината на раменете. Ширината на раменете. Да. Слагаме ръцете отпред по този начин. И клякаме до там, докъдето можем да държим гърба си изправен. Гърба си изправен. И не повдигаме петите от пода. Ето го къде е. Клек. Тоест изправен, значи ръцете са така една върху да друга. Така, няма да видя какво правиш, давай. Я? И давай, тръгвам назад. Добре, идеално. Много добре. Ето това е. Не отлепеш петите, нали? Не. Добре. Дръж гърба изправен, гледай напред, на височината на твоята си височина. По хоризонталата, там ти остава погледа, а така. И правим 12 такива клека. Идей си навежда главата, дръж всичко изправено, а така. Добре. Не бързай, контролирай цялото движение. Независимо, че работиш със собствената си тежест, като го контролираш движението, мускулът си работи. Без тръскане в долната част. Оставяш си едни 3-4-5% без да разгъваш напълно ставата и без да я разпоеш напълно, за да може да не мускула под напрежение. Айде сега, почивка 10-15 секунди и ще го повторим. Пак ще прекъсна. Да. Реших да пробвам. Сега ще пусна и тази камера, която ми е GoPro-то. Ще я сложа на масата, за да хваща и тя. Понеже така като клякам, много трудно ще ме запише. Да. Айде, че си втората серия. Давай. Айде. Долу. Давай втората серия. Добре. Така, като клякаш, се стремиш да не отваряш коленеци, нито да ги затваряш. Трябва да съм ширината на рамените някъде, нали? Абсолютно. Леко са отворени пръстите навънка и се стараеш под бедрицата си да не отива на повече от един инч пред големия пръст на кръка. Т.е. да държим под бедрицата изправена. Добре. Така. Тъй. Като се пляка с тежест, а и без тежест, значи правото за дишането е, издишва се след преодоляване на най-голямата точка на напрежение. Пляка се с изпълнен граден курс с въздух, защото това нещо е като превенция. Когато сложиш една штанга на раменети, трябва това е като все едно протекция за гръбнак. Да взема ли да мерите? Не, няма нужда. Ще клякам без. Какво правим? Още 10. Още 10, а така.
Има едно правило, като спре задъхването, почва следващата серия, но тук няма как толкова много да се уморим, защото работим със собствено тегло, така че почивките могат да бъдат и по-редуцирани. Нали така? Абсолютно. Аз когато правя хит на времето... Сега, не е добре, когато между другото се тренира, да се говори. То това е ясно, обаче ти ако искаш да научиш някого на нещо, ще трябва да си говориш с него. Абсолютно съгласен съм, но... Аз го казвам като правило, нали? А пък ти вече си говори какво ти искаш прави. И Кукуша, тази тренировка ще кача да знаеш. Дете е снимал. И понеже аз не съм подготвен, аз съм с най-грозния си антук и с най-скъсаната си тениска. Айде, почна да претупваш упражнението. Зле да се навеждаш, зле да не държиш тялото изправено, въобще не, нямам думи. Ето за това не трябва да се говори. Трябва да се концентрираш върху самото упражнение. Значи съзнанието води тялото. Мозъчно-мускулна връзка. Нали така беше? Не можеш да правиш механично нещата, просто е така. Значи трябва твоето съзнание да бъде концентрирано в работата, която правиш в момента. Затова на повечето хора не им се получават нещата. Давай. Да. Последна серия 5, айде. Една минута и се насочваме към следващото упражнение, докато почива, сега ще го обясня. Намираш си височина. Да. Която е стабилна. Това е така наличния български напад. Поставяш единия крак там, държиш тялото изправено и тракаш надолу, като правилото е горе-долу също при другия, както при другия крак. Само че тук е малко по-високо свършва движението надолу. Виждаш ли? Да. Натоварването, да, заради леко наклон на тялото, отива към предния крак, който е опорен крак. Я да видим сега. Ще правим като начало 4 серии, 8 повторения на единия крак и 8 на другия, за да ви умрем от мускулна треска на следващия ден. Ще правим 4 серии по 8 на левия и 4 серии по 8 на десния, така ли? Да, правиш 8 с единия, 8 с другия, почивка 20-30 секунди и пак продължаваме нататък. Сега, стъпвам тука и ставям кръка тука. Не е там. На някаква, виж сега, аз слушай, използвам леглото. Погледни. Нали, на мен ми идва малко висок. Да. Ето, поставям кръка. Виждате ли се добре? Да. Ето, и припряхам. Ето го къде. Ти ползваш леглото. Да. Аз тогава... Нали, това е тренировка малко в домашни условия. Аз ще взема и този стол. Нищо не е идеално. Значи това за разписването на клипа, това се води български напад. Ако куше? Да, това се води български напад. Виж какъв хубав ластик си купих. Много яко. Да. Чакай сега, ще го оставя тук така. Така. Този стол ще ми свърши ли същата работа, която говорим за нея? Е така? Възможно е. Да. Давай. Така, прав съм. Така. По-напред опорния крак. По-напред опорния крак. Този на който си стъпва. Още напред. И аз го сложих напред. Още. Сега. Вижда, че покажа. Чакай. Така ли? Нещо, за което се хванеш отпред и да си наместиш крака. И се отпускаш вече. И тогава тръгва движение. Хайде. Чакай малко сега. Ето го. Така, да видим тега. Не дей се навежда толкова много. Изправи още малко тялото. Тялото изправи. Дай опорния крак напред още малко. Не дей криви таза, дръж го изправен. Не дей се прегърбава. Изправи се. Ако трябва да сложи ръцете на кръста, ако ти е по-удобно. Ай сега толкова, чай сега другия. Значи, защо се получава това? Защото турил въртящ се стол, който ти прави задния крак нестабилен. И тук направо вече отиваме към осложняване на движението. Ами, аз нямам какво друго да използвам тук в този офис. Добре, ай, сложи другия крак сега там, да видим. Ако е по-ниско, имам едни прави столчета. Да донеса ли? Ей, такова столче. Да. Само, че е много смешно. Ето го. Еми, като е смешно, голям праз. Давай. Добре, ще ползваме това
Ти после ще видиш какво видео ще се получи, ще има 100 000 гледания. И две... ако има 100 000 гледания, ще има 101 000. Вие не сте добре. Сега ти го казвам. Защото е съвсем нормално българна, като види нещо ново. А, знаеш какво ми хрумна? Не мога ли да ползвам масата, бе? Можеш, бе. Еми е ли по-добре? Чай се махна книгите. Че вчера ми дойдоха новите книги от Озон. Сега, аз съм малко от тая генерация, където тези онлайн девоти въобще не ми харесва. Въобще нищо не ми харесва. Значи, на така наречения. Ти си моето предизвикателство. Данчо, ти си моето предизвикателство. И ако тебе те науча да работиш онлайн добре, аз съм много щастлив. Значи съм направил, значи всички могат. Щом ти ме мога? Не знам как ще стане това нещо с тези онлайн истории. Ще видиш. Оп, остей историите на мен. Изправи го това тяло, бе. Ами не мога, бе. Ти знаеш колко си заседнал. Е така ли? Дай то опорния крак по-напред. Добре, ама ако го дам. Сега. Вземи малкото столче в ръце. Вземи малкото столче. Сложи си го някъде пред тебе. Хвани се за него и си намести крака задния при по-голям растик. Да имаш опора. Ай сега леко се изправи, внимателно. Добре ли ти е така? Ужасен. Почвам ли? Айде. Можеш да пазиш равновесие. Не се навежда толкова бе, момче. Изправи тази глава. Сега, например, ако аз бях в близост, нали тук като ехо. Да. Като говорим за онлайн и за нормалните тренировки, аз го намествам човека в правилната позиция, постоянно, нали, и по друг начин става. Затова, когато хората правят онлайн тренировка, първо, учат хората на елементарни неща, за да може средносеческият човек да каже, аз дадах 50 лева за тази програма и сега виж кое е лесно. Ами нали идеята е да проверим дали може да се правят и малко по-сложни от елементарните неща, прегърваш се. Тук е момента да кажа, гледаш човек, де 10 години играл брейк, въртял се на глава, правил е мостови и после 10 години е дебелял и виж сега какъв е резултата, невероятния. Ага. Толкова от мен. Дай да подходим към следващото, той ще го науча до лятото. Аз обещах вече предното видео 6 месеца имам, тъй че ще го науча. Давай се. Добре, виж сега. Да. Айде малко да натоварим задната част. Накрежа. Добре. Казва, че имаш дъмбели, нали? Разбира се, имам едни големи по 10 кг, сглобяваме, само да ги взема. Колко тежат в момента тия? Колко са? С кой тежеста? 2 по 10 са. Значи, добре, ще сега. Продължава надолу до там. Ще направим едно упражнение, което се казва да се стяга. Твърде ниско. Въпросът е да се справим на крака. Да се справим, не говорим, нали смисъл такъв, че не говорим да. На по-мисто. Да. Има една лека... Ще не забрави, че съм какъв. Това е 5% трябва да има, да не е напълно достава. На место там камерата, ти как мислиш да се смешава? Как долу? Да. Тук съм. Да. Вземи дъмбелите в ръце. По 10 кг, да ги разкомявам ли? Не, остави ги така, остави ги така. Добре, само да ги затегна, долу. Виж сега, Цеци. Да. Хващаш ги двата дъмбела в ръце, хвани ги. Да. Виждаш ги хвани. Какво правиш? Усещам, че се сложа и ръкохватки. Трябва да тренирам по-често и да не спирам да тренирам. Ръкавици. Абсолютно. Да. В залата най-големите културисти, тъй ги познаваш, когато хорят с донапринчета за чини и за мен. Тогава да. Те са най-големи. Аз ти питам, ти културист ли си, защото аз не съм. Е, аз ти съм с нормални ръкавици. Да. Тъй. Така, вдигни дъмбелите, ако обичаш. Мини за тъхването. Подхождаме към ситуация. Обърни се странично към мен, за да те гледам какво правиш в идиоти. Обърни се странично към мен. Странично, нали знаеш? А, така? За втората серия ще сложа една камерка. Представи си, че аз държа тази. Да. Леко припени са краката, нали така? Съвсем леко. Да. Ще ни забележим. И обаче ги усещаш чакай. Да. Тръгваш да се навеждаш надолу, като държиш. Ясно е, че... Вижте, аз уча хората. Значи кръста ти... Кръст ти също е прав. Даже като лека чупка нагоре. Сега... Чип, гръб. Аз ще кажа нещо много важно. Аз уча хората на как да работят онлайн. И ги уча като котка. Тоест мога да покажа на практика как да работят на компютър. При тебе е много трудно. Ти трябва да ме научиш как да клякам физически, обаче да използваш онлайн платформа. Задните бедра как се товарят, усещаш ли? Лесно.
Да. Да. Значи ако успеят, ти ще се направиш съм гърбър. Ще повичаш. Постарай се да чупиш толкова колената на долната точка и гледай напред, а не надолу. Като виж същото. Към тавана. Като виждам си гърба ти е... Виж, гърба ти е нещо е такова. Трябва да е... Трябва да е прав и даже гледа нагоре. За да могат хубаво да влязат задните бедра като мускул. Движението е много късо. Усещаш ли ги тия задни бедра? Усещам, че нужда от някакъв диоптер. Трябва да тренирам по-често и да не спирам да тренирам. Така, ама усещаш ли задните бедра? Да, да, да. 1,3. Глотел, усещаш ли седалището? Охо. Много леко да мазваш, защото все пак това. Значи това движение с дъмбели специално товари и двете зони. Да, сега. По-добре беше тази. Почивка 3 секунди и като мине задъхването, подхождаме към втора. Ще стана ли вече на 60? Много е важно. Нямаш нужда от очила, значи нямаш нужда от очила. За втора сега ще сложа тук една камерка. Рано ти още. Нищо не може да бори моето... Нищо не може да обори моето виждане по отношение на така наречените виртуални тренировки. Ясно е, че... Виж сега, аз уча хората... За тебе не знам, на мен ми е много трудно. Това е като виртуален секс да правиш. Още една! Сега, аз ще ти кажа нещо много важно. Аз уча хората на как да работят онлайн. Колко? И ги уча онлайн. Тоест мога да покажа на практика как да работят на компютър. При тебе е много трудно. Ти трябва да ме научиш как да клякам физически, обаче да ползваш онлайн платформа. Естествено, че няма стане. Лесно. Айде взимай дъмбелите сега, ти не се казва. Значи ако успеят, ти ще се виновен. Дай да видим. Айде дай втората. Леле, Мария, дишаме като 7 ночи правим тяга с 200 кг. Правиш също? Той горе-долу така за чувства тялото ми. 10, нека да бъдат 10. Айде. Гледай напред. Готово. Добре. Да, значи тук е време да направя още да гледам на телефона серия ли беше. И все пак. Да. На моята възраст вече е нужда от някакъв диоптер, обаче. Да кажа нещо по отношение на тренерската работа. Ако на трениращия слагането на прекалено много се набива в главата, колко грешно правим. И така виждам много леко да мазва, защото все пак този телефон е малък екран. Трениращия може да се откаже и от това, че Той смята, че като че ли по-добре е. Сега е момента да ми кажеш, че аз правя нещата перфектни, пък те за нищо да не става. Ти стана ли вече на 60? Малко да се изправя с всяка следваща тренировка. Нямаш нужда от очила, значи нямаш нужда от очила. Да. Все пак в самото начало, рано ти още. Когато тренираш човек с някакви огромни тежести. Даже приоритета... Откарал съм на 47-та, така че вече все още сте млади. И абсолютен факт е, че аз на времето съм правил мъртва тяга без проблем. Да, ми е много трудно. Абсолютно, но с времето нещата се изменят, има и предвид, че със всяка изминала година. Още една. Давай сте нещата, нещата се сложи. Ако не взема, се взема в ръце. Давай сега. Направим 4. Колко? 4. Точно така, браво. Предлагам ти да ми последна да седя с тези работи. Давай нататък. Разбира се, че е. Сега ще направим едно упражнение за пръстите. За пръсти? Да, да, за пръстите. Само ще, то не е само за пръсти, да. То е и като възприемливо и като движение, упражнение, което работи и за самото сухожилие. Значи е тая долу, изключително много травми се получават с времето точно там долу, ахилес. Да. Сега. Подписана врата, стена, подъгъл. Подписане с изправено тяло, на ръцете си. Не, с лице към... С лице към стената. Изпърни ги в прав ъгъл. Така, дай наклон, дай назад крака, докато петата ти е на пода обаче. Още. Дай на чакай, чакай, да дам назад крака. Двата крака. Петите ти на пода ли са? Да, бе. Изпърни тялото да е право. Айде сега повдигай на пръсти. Така ли?
Да. И чукаш петата на пола. А, да. Направи 12-14 повторения такива. Усещаш ли пръстите? Да, само да... Ако си пак ще показвам и нещо, нали? То е изключително редно да го заснем. И ако ти ще виждаш нещо, все пак и ти трябва да го заснема, нали? А? Окей. Okay. Изтеглям го. Прав съм. Реално съм прав. Да. Прав съм. Така. Сигурен ли си, че си прав? От моя ъгъл, айде сега изправим. Прибирам малко краката. Да. Има ли натварване върху пръците? Голямо. Добре. Ще направим 4 такива по 12-15 повторения. Между другото, като говорим за тренировки, на един човек почти нищо не му е необходимо за да направи тренировка. Той може да направи без пособия, с пособия, на 2 квадратни метра, ако бъдем съвсем точни, без нищо. Аз много съжалявам, че ти нямаш хубава камера, която ще уредим скоро, за да покажеш как тренираш на таванската стая. Защото едно е мене да видят, друго е да видят ти как тренираш. Да, там е малко, вече съвсем отиваме в зоната на... Как беше ония филм, бе? С Силвестър Роки, не знам вече коя серия, където Боб Ростер тренираш с разни дървета. Ама ти на плажа тренираш с камъни, така че аз не го виждам като проблем. Еми да, защото, честно казано, с годините човек почва да развива малко непоносимост към зали. Ето го. Аз съм решил, че в този канал ще си качвам всичките работи. Не дей бърза. А, така, нормално движение, с нормална скорост. Не е да усещаш на това, не дей се тръска в долната точка, не ги упавай така. Под контрол да бъдеш, под контрол. Ай, ще направя 8, ще направя 8, че работа не е добре. Ще ме слушаш сега? Да. Трябва да се учиш да контролираш движението. Ого, виждам и леко бирено коремче, това не е добре. Това е... IT коремче. Когато имаш твърде много работа и почваш да се изгърбваш и ставаш като деформиран барбарон такъв с топченца. Да. Айде сега. Готов ли си? Айде. Да, тук излагах една серия, ама ще се възстановя май месец. Да, вземи, чая да видя как да се сложи сега камерата, да можеш да ме гледаш. Значи, вземи ластика. Да. Тук имам един ластик. Да. Справен. Ще се взема новия ластик, който си купих от един сайт, няма да му правя реклама, много е як. Ако някой иска да разбере кой е сайта, този ластик струва... А, той има и реклама на ластика, ще го обърна, струва 15 лева. И е супер гочен. Защото предния ми беше от Full Max и успях да го скъсам, пък аз не съм много здрав. И сега. Да? Да видим дали ще мога да се получи нещо. Като... Значи хващаш ластика, застопоряваш си го на... стъпалата, хващаш ръкохватките, виждаш ли гърба? Да. Трябва да е прав. И предърпаш бавно. Предърпаш и даваш рамената назад, прибрани към лопатките. Ей това движение. Виждаш ли се хубаво поправя? Да. Това за коя мускулна група е вецеци? Това се казва гръб. Там, дето го правиш. Да. За да можем, все пак, нали, да направим нещата така, че хората като ги гледат да ги разберат. Защото сега виж колко е трудно да снимаш. Ето е, виж. Сега.
Значи трябва да го хванеш този еластик така, че да може да има някакво напрежение. Двойно ли ще го направиш тройно, от тук не мога да видя какъв ти еластик е, колко. Ами истински еластик е. Добре. Обаче ако не става, ще смъкна този от стената. Тъй като този е доста силен и аз не знаех какво ще ме караш да правя. Да видим сега. Внимавай да не го направиш като прашка да талдари това със сила. Е, чак толкова не съм никадърен. Така, я да видим. Значи хвата ти е неутрален. Ей, това е неутрален. Отдолу или отгоре трябва да е хвата? Не над, а неутрален. Я да видим. А, ай сега изпали това. Ма не е така, се сгърбваме момче. Аз нямам как иначе. На мен са ми много, много къси. Сега трябва да ме гърба. Ага. Виждаш ли? Ето. Не паниш. Тъй добре ли? Не знам как усещаш гърба си. Зле. Този ластик е... Не се опитваш на товарване. Да, този ластик е силен. Виж сега, леко причупи колената. Да. А така, изпали още този гръб. Ага. Изпачи се, изпачи гърдите. Ага. Айде сега дай. Изправи се. Изправи този гръб. А, така. Изправи го този гръб, бе. А, така. Направи 10-12. Иди бърза. Постоянно на това гръб. С една хубава скорост. Където нищо да не оставим на инерцията. А да има първи контрол. Легни по корем на пода, не дей вдига камерата, легни по корем на пода. Чакай малко. Знаеш ли, че умря GoPro-то? После ще го видя защо. Явно и то като iPhone-а прегрява, така. Да. Легни по корем сега. Имам нужда от вода. На пода. Легни по корем на пода. Сега, искам да легнеш на пода с главата в посока към... Но... Завърти се на 90 градуса. Тоест към тебе да лигна сега? Не, наобратно, с гръб към мен. Ага, добре. Така. Изпани ръцете напред. Събери краката. Вдигни леко краката и ръцете нагоре. Не, напред както сега. Тъй? Дигни сега ръцете и краката нагоре. Ага, абсолютното и нещо. И сега, все едно, дърпаш нещо към себе си от далечния край. Значи, погледни, само за момент, явно погледни. Виж момент сега, обърни се, ма виж. Представи си, че аз съм легнал. Нали? Да. Все едно съм легнал. И правя не това движение. Абсурд е той нещо. Не. Кое е абсурд? Той ще го отрежа, дай някакво друго по-лесно. Той не е за мене. Ще го пробвам, за да се посмееш. Само заради тебе. Иначе той го режа от тъпа. Не мога разбира, защото той не е истина, бе ти. Къде ма пратите в специалните служби? Я да видим. Изпълни ръцете. Айде дай сега на... Все едно дърпаш скрипец. А, така. Усещаш ли гръбната мускулатура? Ще умра. Давай. 3 по 8 няма да ти стане нищо. Сега, за теб тази тренировка е идеална, понеже ти не си съвсем хванат от гората, т.е. тренирал си, Ами, да тренирам само, сега ти кажа.
Това е вярно. Човек винаги, но едно е някой, който се взема. Много по-сложно би било с човек, който примерно е абсолютно скаран с всякаква двигателна култура. Тогава вече нещата отиват към... Значи там онлайна е много, много трудна задача, да го кажа. Той няма... Когато човек няма елементарната биомоторика, нали? Понеже той, първо, че движението му е безкрайно неприятно. Има такива хора. То движението им е неприятно на всички, които са се обездвижили. На мен също ми е много неприятно в момента. Да, но виж сега. На теб ти е било приятно, да. Щом си играл брейк, нали? Щом си... Баскетбол и такива неща, да. А, така, баскетбол, щом си тренирал, нали? Правил си тяги, какво е, тренирал си фитнес. Имаш някакво спортно минало. Нали? Да, това е доста голяма част от живота ми. До преди година всичко беше наред. Давай следващата последна серия и пак ще говорим. Ти говори, аз ще слушам. Да, но има хора, които просто... Той не знае коя ръка му е лява и дясна. Знаеш ли? Толкова са зле. И нали все повече такива ще има. От тук на сетне. И там вече... е много важно човека да има наистина някаква мотивация голяма в него си, за да може да той да самия да иска да се научи. Това тялото само без съзнанието някак да се движи. Това не е да легнеш да се наспиш, на другия ден да си... Не. Със сигурност. Окей. Така, Цеци, да. Сега ще направим едно упражнение за трицепса, след което едно за трицепса и почти сме готови. Хващаш двата дъмбела, както са по 5 кг. Така, отстрани, айде. Добре, чакай. Упражнение за бицепс, трябва камерата да е на място, където да могат да ми се смеят хейтърите. Ако не можеш да... Хейтърите май на теб, въобще... Ама аз много обичам хейтъри. Аз много обичам хейтъри, защото те помагат за... Значи в днешно време в интернет, дали ще сложи сърчице или намръщено човече, важното и да сложи нещо. Те ми помагат, защото хората казват, виж го, този кафе е смотан. И после аз достигам до повече хора, които ме харесват. Така. Давай. Ние сме. Така, взимаш памперите. Да. Ето. И почваш да ги сгъваш по този начин. Ето. Това е. Това движение си го правил сигурно хиляди пъти. Да въртя ли? Да не въртя ли? Не, без супинация. Просто, да, леко трябва да са, леко отстрани. Виж, все едно си се справя лос. Даваш леко лакте напред. Стараеш се да нямаш голямо напрежение в раменете. И не ги дава лакти толкова назад. То между другото, всяко едно упражнение има толкова версии и варианти, че... По-добре да не го правиш, да не го объркаш. Още двечки серии трябва да направим. Ще направим. Останали след това трицепса, малко да разтегнем и стига толкова. Да. Ако не можеш да я правиш изпънат така, защото тук ръцете са тясно разположени и се движат по лак, може да я направиш на колене. Ей това нещо. Не беше да направя правилно, аз такива опори съм правил. Едно време имаше един сайт, казваше са 100 push-ups. И аз буквално правих по столицеви опори на серийки. Но то беше когато бях 16 годишен и бях още много корав. 18-19 годишен бях корав. После почнах да работя на компютъра и всичко приключи. Така че ще го направим. Ето виж. Сега, аз някъде ще застана между дъмбелите. Хващам ли масата? Да, хващам я. Значи тук ще съм. И... Искаш да снимам. Тук ли си? Сега ще ти покажа аз как ще го направя. Тоест, искаш ръцете ми да са близко една до друга. Да. И... Искаш да са близко една до друга и да пускам от тук. А, чакай, ти виждаш краката ми, аз защото гледам на горната камера. Чакай. Искаш да са близко. Така ли? Или искаш да са е така една върху друга? Не, една върху друга. На ширината на раменете просто. Да, но да са под между корема и раменете. Да,
Влизаш ли ма добре? Не май, чакай. Ти можеш ли? Можеш ли да повярваш, че аз едно време съм правил столица ви? Разбира се. Работата не е добре. Ама никак. Чак се чудиш какво да ми кажеш. Не чак какво да спрашиш. Сега ръцете, къде са задните? Значи, гледай се. Ето, като седиш, не седаш. Ръцете са ти горе-долу на линията на... Значи, пръстите са на една линия с... там, където ти е опората в... седалището, на таза, ето погледи. Ага. И леко накланяш, леко прибираш. Е, това е цялото движение. Сериозно? Сериозно добре. А, така, да. Това ли? Да. Има ли натоварване в корема добро? Има. В кръста няма, нали? Не. Вече въобще не се опитвам дори да разобеждавам хора, защото тъй като си е решил нещо да го направи, той ще го направи така иначе. С без съвети и така нататък. Айде малко да поразтегнем. Значи тук е едно както при нас, както при когато за тях. Изпани малко така ръцете хубаво нагоре. Чакай сега да се върна.